Казвам се Ира Терзийска и работя в Айгер като администратор сервис. Преди да започна работа в Айгер, работих в авиокомпания Балкан и впоследствие в туристически агенции. Бях агент в продажба самолетни билети. След фалита на авиокомпания Балкан и на много туристически агенции в онзи период, аз си търсех сериозна и хубава работа. Попаднах в Айгер по обява от Джобс. Търсеше се служител, който да организира командировките на инженерите и на сервизните техници. В Айгер работя от 7 години и половина. Моята работа започва след като колегите от отдел маркетинг и продажби направят продажба на сервис или проект. Клиентите на Айгер са в много държави и на много континенти. И на практика моята работа е да организирам всичко необходимо за тяхното пътуване. Хотели, рент-а-кари, самолетни билети, трансфери. Освен това трябва да се знае какви особености има при влизане и излизане в съответната държава, здравните изисквания, ваксини, ако са необходими такива. Въобще всичко, което е свързано с тяхното пътуване, трябва да бъде направено преди излитането им. Стабилност и сигурност. Не. Те са практични и рационални, когато взимат решения, и са забавни, когато се шегуват. Не е трудно никак. Като майка точно не. Те са големи хора, но аз наистина трябва да знам във всеки един момент пристигнаха ли, излетяха ли, настаниха ли се, на време ли се движат, минаха ли проверките по летищните пунктове, трансферите им дали са дошли на време. Просто всичко, което касае времеви рамки по време на тяхното пътуване и въобще всякакви подробности, на мен ми е необходимо да го знам, защото това е единствения начин да им се помогне в случай на проблем. Въпреки че изглежда като доста работа, за мен всеки ден е интересен. Приемам го като възможност да се поставя пред още едно предизвикателство.